Коя е столицата на Италия? Аз Рим. видях, пише Милано. Коя е столицата на Австралия? Габи, силно кажи какво е. Сидни! Коя държава е родината на Олимпийските игри? Токио. Токио. Как се нарича силата, която ни държи на земята? Айде, бе! Кислород и Яница. Каква валута се използва в Япония? Яница, какво си написала? Яху, ами има нужда явно да е в логиката на... Кой инструмент измерва температура? Термометър. Яница е написала термометър. Кой орган в човешкото тяло пречиства кръвта? Жлъчка. Жлъчка. Кой е химичният символ на златото? Яница е написала калци. Ама това е химичен елемент. Не, това са чорапите на футболистите. Кой е най-големия орган в човешкото тяло? Мозък. Да! Не и вашия. Кой газ дишат хората, за да живеят? Хели. Хели. Кой е създателят на теорията на относителността? Анштайн. Да? Ми как се пише? Аз не съм пушач. Признавам си, аз не съм пушач. Пушайко си. Айде, ще отпрям се! Това да не е тарампука, бе.